Здравейте, скъпи приятели, на нашето предаване Актуален християнски коментар. Отново сме на конференцията Бог и Цезар, която, както казахме, е много интересна и уникална по своя характер конференция. Сега ще ви срещна с един от говорителите на нашата конференция, пастор доктор Вениамин Пеев. Доктор Пеев, в ръцете си държа така вашият най-нов труд, новата ви книга Жан Калвин, философско-теологични аспекти на реформацията. Затова бих искал да започнем така с въпросът, който вълнува така и наши зрители, които не са вярващи, не са чували. Кажете ни малко повече, кой е Жан Калвин, защото той не е така много известен сред нашата общественост. Всъщност, кой е той и какво, може би повечето от нашите зрители са чували нещо лошо за него, като някакъв буен човек, бунтар, но кажете ни вашата гледна точка от перспективата на това, което и сте написали в книгата. Жан Калвин е една противоречива личност, която, за съжаление, се е спечелила лошо реноме в историята. Трябва да кажем обаче, че това лошо реноме от моя гледна точка, и аз съм убеден след като съм се занимавал с редица извори и коментари на неговия живот и дело, е плод на злонамерена пропаганда. Жан Калвин принадлежи към второто поколение реформатори и се появява в една епоха, когато реформаторските позиции трябва да бъдат защитавани. Лутер прави големия бум, обявява се новото отношение към християнската вяра и към обществото, но след като Лутер, Меланхтон и представителите Цвингли на по-старото поколение си отиват, позициите на реформацията трябва да се защитават и най-вече по отношение на доктрината. Трябва да подчертая, че Жан Калвин в никакъв случай не е бил буен, не е бил бунтарски настроен човек. Дори има един категорично признат случай, при който е трябвало да бъде уговарен от Фарел, един от дейците в Женева, да остане, за да помогне за крехката реформация и крехкото реформаторско общество. Калвин отказва категорично с приблизително следните думи: аз съм човек на перото, не на делото. Да. Освен това, Калвин е бил крехка личност физически. Лутер е бил физически силният човек, енергичният човек, който е бил избран от Бога за реформаторското дело, но Калвин не е бил такъв. И тогава Фарел се обръща към него и му казва: ако ти искаш да повториш случая с Йона, Божието наказание ще бъде много сериозно към теб. И именно убеждението, че Калвин поема отговорност, защото е служение на Бога, го кара да се съгласи и да се промени. В книгата аз съм се опитал да посоча едно развитие на Калвиновия дух. Той не е даденост. Развитие, което е предизвикано от обстоятелствата. И определено мога да кажа, че една от най-големите грешки, която се допуска както в научните среди, така и от църковни среди, е смесването на Калвин с калвинизма. Калвинизма е явление на последователи, които са по-късни, които довеждат до крайности много от неговите възгледи. Но Калвин и калвинизъм са различни категории. Ние тази неделя ще имаме местни и президентски избори, но само една седмица след това ще празнуваме Денят на реформацията. Той също е един много неизвестен празник за нашата общественост и затова бих искал да ви задам въпросът:
Какво е културното значение на реформацията? Какво е направила реформацията въобще за света? Какво е повлияла тя на Западна Европа? Как е повлияла? Кажете нещо повече за това събитие, което е станало през 16 век. И по отношение на реформацията като историческо и културно явление, все още се афишират много подозрения от хора, които не само не са запознати, но и не желаят да бъдат запознати с същината на реформацията. Най-напред, от културна гледна точка, мнението на сериозни познавачи на реформаторското дело, както в Германия, така и в Швейцария, така и във Франция и в други европейски страни, е, че реформацията е един законен наследник на Ренесанса. Реформацията подема в една малко по-късна епоха идеите на ренесансовите мислители, които издигат авторитета и достоинството на човека. Без в никакъв случай да се пренебрегва идеята за Бога и ролята на Бога в човешкия живот. Така че реформацията издига достоинството на човека, не на индивида, но на човека като Божие творение. Реформацията, особено в лицето на Калвин, дава възможности на човешката личност да използва това, което Бог и е подарил. Разум. И никак не е случайен факта, че в 16 век е време, когато се раждат идеи, които са се отразили благотворно върху цялото развитие на европейската култура. Да вземем, да ние и днес говорим за точността на германците, на швейцарците. Да, това ще да бъде следващия ми въпрос. Оттам ли идват ценностите и начина на живот от идеите на реформацията ли тръгват този ред в западния свят, в западните страни, цивилизации и въобще не само реда, но всичко? Всяко едно отношение. Личната отговорност, отношението на личността към обществото, отговорността през обществото към Бога. Това са идеи на реформаторите. Калвин заварва едно положение в Женева, когато бива той съвсем млад, 27 годишен. Нито имал опит, нито имал визия, но Божието водителство го учи и му дава и сили да осъществява редица дейности, но най-важната от тях е, той заварва едно положение в Женева на пълна нравствена деградация. След като католицизма, като авторитет се оттегля, вече женските граждани се смятат, че всичко им е позволено. И по отношение на алкохола, и по отношение на семейството, поведението в семейството, в много посоки пълна нравствена деградация. Калвин е човекът, който започва чрез проповеди, тълкования, работа с различни възрастови групи, да показва, че християнството организира и изгражда. И всъщност основите на швейцарското общество, което си е спечелило реномето на точност, на коректност, на отговорност, почват там. В тази епоха. Да. Какво е вашето мнение, тъй като нашата страна е останала така в периферията на тази реформация, която се е разразила от 16 век и след това в Западна Европа и която е рефлектирала в целия свят, но нашата страна не е успяла да усети влиянието на тази реформация. Според вас, възможно ли е идеите на тази реформация по някакъв начин да окажат влияние на съвременното българско общество, на изграждането на нова България? Може ли да ни бъде полезна тази реформация и нейните идеи, или това е нещо останало в миналото, което не може да се възроди или пък да бъде използвано в постмодернистичния свят, нашето съвремие, особено 20 години след вече падането на тоталитарния режим? Факт е, че
по исторически причини реформацията не достига на време до нашия регион. Да. Това са всеизвестни факти. Но има изследователи, които подчертават, че епохата на постмодернизма с своя хаос на идеи, на взаимоотношения, прилича много на реформаторската епоха. Следователно, идеите на реформацията, ако бъдат приложени адекватно към днешното общество, както в областта на теологията, най-напред на теологията, така и в областта на обществените науки, в сферата на образованието, ако бъдат приложени адекватно, те могат да допринесат само полза. Защото великите идеи, това историята на културата го е доказала, великите идеи не са ограничени само в създадена епоха. Но ако бъдат приложени адекватно към друга епоха, те могат да бъдат само полезни. Проблемът е тогава, когато великите идеи бъдат нагодени според частни интереси. Не само на личности, но на партии, на организации. Тогава се създава. И днес ние говорим с уважение за някои от идеите на Платон, който е живял 2300-400 години преди нас. И днес ние говорим с уважение за идеите на Христос и на апостол Павел. Така че адекватно приложени в нашата действителност, те могат да допринесат само полза. И аз мисля, че ако българското общество, като прекрачало прага на Европа, обърне внимание, обърне внимание на доброто наследство, мисловно и в областта на практиката на европейците, то ние ще имаме полза. Да. Има ли в България представители на реформацията, на това протестантско реформирано християнство? Защото някои се питат този въпрос, тъй като ние сме православна държава. Християнството е представено и предимно от православния клон. Всъщност има ли други християни, освен православните? Въпросът е много актуален. В никакъв случай не може да се твърди, че в България, която е една от първите балкански страни приела християнство и славянска такава, че България единствено е представена от православната църква. Съвсем естествено е, че ние трябва да обърне внимание и на други християнски представителства. В България има и католическо представителство. В България има различни разновидности на протестантски общности. Има и лютеранско общество. Калвинистко, доколкото ми е известно, няма, но има евангелски представителства, които пък са носители в доктрината си на идеи на Калвин. И аз отново искам да подчертая, трябва да се разграничава Калвин от калвинизъм, като едно по-късно и доведено до крайности явление. Така че християнски представителства, като евангелските общности, трябва да бъдат възприяти с любопитство, интерес и уважение. Аз мога да подчертая, че макар и да отстъпват числено евангелските християни в България по отношение на православната църква, в качество на учение не отстъпват нито на йод. И това е добре да се има предвид, защото в нашата плуралистична действителност, както православните представители, така и евангелските представители имат една основна задача – да въздействат благотворно на обществото. И ние можем заедно да работим в този посока. Значи ние можем да възприемаме евангелските християни като нещо добро, защото общото мнение е така, че това са някакви опасни хора, едва ли не сектанти дори. Направо кажете ни в прав текст да знаем евангелската църква секта ли е и опасна ли е тя, и евангелистите опасни ли са, някакви фанатици ли са, какви са, защото хората не знаят
вие сте в тези среди и бихте могли да ни кажете така, да се каже от извора тези неща? Определения като секти, ереси и други негативни клишета, които се използват, не са адекватни за нашата съвременност. Те са част от арсенала на феодалното мислене, когато едни са господарите, а други са робите. Едни са добрите, а другите са лошите. Тази риторика беше възприета и в комунистическото тоталитарно общество. Всеки, който е различен от официалната доктрина, той е лош. Термина секта ние можем да говорим много за това какво означава. Термина секта в никакъв случай не отговаря на характера и съдържанието на евангелските общества. Защото секта е такава формация, която не само се е отделила от официалната църква, но работи срещу нея. Евангелските християни не работят срещу православната църква, не работят срещу християнството, те са християни със своите особености. Даже бих казал, че евангелските християни, протестантското представителство е много по-близко до европейските нива, отколкото до местното ниво. И точно това ги прави полезни. Защото факта, че евангелските християни държат на принципи, които са свързани и с морал, свързани с теология, могат да ги представят в една положителна и наистина полезна светлина пред нашия народ. Така че бих предложил да оставим тази феодална риторика и тоталитарна риторика, пропагандна, която показва разделение, антагонизъм, който влизаше в официалната пропаганда на тоталитарната машина, да бъдат разделени хората, за да бъдат владени. Стария имперски римски принцип. Време е да се работи заедно. В името и за доброто на обществото. Ние ще се останем различни. Да. Мъжете и жените са различни, възрастните и децата са различни, интелигентните и по-малко просветените са различни, но всички имаме обща задача в името на българското общество. Значи можем да бъдем спокойни, че евангелските, протестантските християни могат да допринесат за доброто развитие на обществото, на България, за градивното изграждане на християнското общество в нашата страна. И сме доказали не еднократно това, със своята добронамереност към нашите по-големи братя, православните народи. И накрая, доктор Пеев, какво ще посъветвате протестантските християни, които ще ни гледат, за да бъде, какво да направят, за да бъде техния глас чут така в обществото? Какъв ще бъде вашият призив и съвет? Най-напред да се абстрахират от неадекватните обвинения, да положат максимални усилия да преодоляват излишно поставените пречки и да продължават напред, като станат такива, каквито са. Щом един християнин има разбирането, че е угоден Богу, няма да обръща внимание какво казват хората около него. Щом има реални резултати от неговата дейност. Евангелските християни се занимават и с благотворителна дейност. Евангелските християни са жертвоготовни, без да търсят официално признание, без да търсят някакви изхода, просто да продължават да работят. И разбира се, необходимо е да се използват възможности за форуми, на които да излизат, след като бъдат поканени и да изявяват своята доктрина и стратегия, която е полезна и за народ. Ние знаем, че евангелските християни често са обвинявани и в прозелитизъм. Да. Трябва да стане ясно, че ако един човек е християнин, той не може да стане по-християнин. Той се остава християнин.
И в нашата съвременна действителност евангелските християни са били готови винаги да помагат на братята християни. Има и православни, които също, аз имам приятели, и то на високо ниво сред православните вярващи, и представители на интелигенцията, и представители на клира, които имат широки разбирания, и с тях, когато седнем, за да правим някакви планове и да споделяме идеи, за да бъдем полезни на народа, веднага отпадат нашите конфесионални различия. Веднага забравяме. Така че евангелският християнин трябва да остане такъв какъвто е и да има съзнанието, че каквото прави и каквото постига, той го постига за слава на Бога. Не за лична деноминационна църковна. Не от егоистични цели. Егоистични подходи. И една последна молба, доктор Пеев, тъй като сме съвсем на прага на изборите, утре ние ще изберем нашите местни управници, а също така и нашият президент. Молбата ми е, тъй като сме пред камера и тъй като нашите политици много малко, за съжаление, се слушват така в призивите и корекциите на духовните водачи, вие като духовен, един от духовните водачи и лидери на нацията ни, какво би било вашето обращение към тези, които ще бъдат избрани на тези избори, като държавна власт, като държавни управници? Мисля, че всеки един избирател, наистина ние трябва да гласуваме. Ние сме направили своя избор и трябва да гласуваме. Всеки един избирател има пълно право да изисква от своя избранник и от своите избранници следване на онази линия, онази политика, за която той, избранника, е получил подкрепа. Ние имаме право да изискваме. Ние сме работодатели, ние трябва да имаме съзнанието, че ние сме работодателите на политиците, не те наши работодатели. Защото ние сме ги избрали и ние сме съдействали те да поемат определена позиция. Когато съм имал възможност, аз съм поставил въпроси на определени хора, за които съм гласувал. И винаги съм казвал, аз съм ви подкрепил. Искам отговори на моите въпроси. Ние сме техни работодатели. А какво ще посъветвате тях? Как те да се държат, да управляват? Бихте ли отправили да бъдат политици на една истинска демократична страна. Малко повече да четат бащите на социалната философия, да попрочитат каква е позицията на Платон, на Аристотел за демокрацията, да видят и други по-късни. Аз днес споменах Карл Попър. Аз не мога да се представя един политик да бъде политик и да не е запознат с концепциите на Карл Попър за съвременното общество, за отвореното общество. Защото стана дума за тези етикети, които се лепват обикновено на общности, които определени хора не харесват. В едно отворено общество не се лепят етикети. В едно отворено общество всеки един човек е ценен за политика. Всеки един човек. Без значение на неговата принадлежност. Конфесионална, политическа. Просто трябва да се разбере какво значи демокрация. И малко повече да се занимават с тези теории. Защото ние в България, ще използвам шаблонния израз, не откриваме Америка по отношение на демокрацията. Демокрацията е проектирана още от времето на Платон и тя е проверявана в различни епохи. Имаме нужда от грамотни политици. Грамотни политически политици, които да са се научили добре уроците, както се казва. Макар че звучи тавтологично. Да. Много ви благодаря, доктор Пеев, и ви пожелаваме успех и дано наистина гласът на църквата, на християнството
на Библията, идеите на реформацията все повече и повече да се чуват, за да изградим едно истинско и демократично, и морално, високо морално извисено ново българско общество, което един ден да бъде действително надеждата на Европа за устояване в тези християнски ценности, за предизвикателствата на бъдещата епоха, която ни очаква. Благодаря ви още веднъж и нека Бог да ви благослови. Благодаря.